И се казва? Йоана. 2 тафа за момчето. Подарявам. Откъде? От София. Какво учиш? Бизнес логистика. Кой ти любимият преподавател в университета? Нямам. Ти имаш и си приятел. Да. Затова ли ме избягваш мене? Малко да. Кой е най-скъпият подарък, който ти е правил твой приятел? Да ме заведе на почивка. Аз ти подарих таф. Ами пак на приятел ми подаръка повече значи за мен. Как така, бе? Това е там, бе. Звъкаш от твой приятел и му казваш, че си решила да си правиш OnlyFans. Добре. Да видим как ще реагира. Ало, Ало, Коте, искам да ти кажа нещо. кажи. Решила съм да си правя OnlyFans. Какво мислиш? О, страхотна идея. Ще имам много пари. Да, супер. Одобряваш ли? Ама се чух къде да изкарам пари. Супер, много се радвам. Чао. Вечер ще го обсъдим. Ама е, това е да имаш приятел, бе. Заслужава даже 2 тафа. 2 тафа за момчето. Сервичорки да носи само един. Това е като в дискотеките. Все ще ти вземат пари за 2. Всеки път така правят. Подарявам ти. Пожелавам ви много да се обичате, много да се подкрепяте в OnlyFans и във всичко, където се зафанеш. Благодаря. Кои са най-добрите? Таф.